кажа, един интересен опит, необходимите ни материали са една клечка за уши, бучки за яйца и капачка, в която предварително съм сипала течен сапун, чиния и прясно мляко. Сега ще изсипа част от прясното мляко в чинията. И ще добавя бучките. Взимам клечката за уши и я потапям в течния сапун. И сега наблюдавайте какво ще се случи с боличките. Причината, поради която боличките се отблъснаха от течния сапун, е, че подобно на перилните препарати, мазнината, която се съдържа в млякото, се отблъсква. И така боичките се разливат в него.